Добре дошли в подкаст епизода 1-2-3 Сега ти. В този епизод ще се фокусираме върху възможността на взаимоотношенията между връстниците в училище и извън него, като се разгледат предизвикателствата, с които се сблъскват децата от различните култури и миграционни фонове. Тази тема е изключително актуална, тъй като миграцията е глобален феномен, а взаимоотношенията между децата с различен културен и социален произход са ключови за тяхната интеграция и благополучие. Нашата цел днес е да предоставим полезни съвети и конкретни идеи за родители, учители и самите деца, които да помогнат в процеса на изграждане на здрави и подкрепящи връзки. Подкастът е част от проекта Welcome at School, който се изпълнява в няколко европейски страни, партньори на проекта. Проектът има за цел да създаде инструменти и практики за подкрепа на ученици с миграционен опит и да осигури подкрепа за учители, родители и специалисти, работещи в училищата. Ние вярваме, че интеграцията на децата е важна не само за тях, но и за всички деца, като спомага за създаването на по-отворени и толерантни общности. Нека започнем с първият въпрос. Какви са предизвикателствата в изграждането на взаимоотношения между децата от различни култури и с различен миграционен опит? Как културните различия могат да повлияят на взаимодействията между местни и чуждестранни деца? Често, когато имаме деца с миграционен опит, те са изправени пред множество предизвикателства в училище. Едно от основните е езиковата бариера. Децата, които не говорят добре местния език, се чувстват изолирани и не могат да участват активно в социалните и учебните дейности. Това е първото препятствие, което прави трудно за тях да изградят връзки с местните си връстници. Ако не разбират напълно какво се случва в клас или какво казват другите деца, може да изпитат страх и несигурност, което не помага за социализацията. Друго голямо предизвикателство е самата културна различност. Много деца често идват от съвсем различни социални и културни среди, което понякога води до неразбиране или дори стереотипи. Например, някои деца може да не са свикнали с откритото изразяване на емоции, както е примерно в местната култура, или да не разбират определени социални норми. Тези различия могат да създадат напрежение, ако не се обяснят и не се приемат. Не трябва да забравяме и емоционалния товар на децата с миграционен опит. Те често са преживели сериозни травми, като разпадане на семейства, насилие или пътуване през опасни места. Тези емоции могат да ги накарат да бъдат по-затворени или да не се доверяват лесно на връстниците си. Това също може да усложни изграждането на връзки. По отношение на възможностите, които културното многообразие предоставя, искам да спомена, че когато успеем да преодолеем тези бариери, децата започват да виждат света през различни перспективи. Когато различните култури взаимодействат, те могат да се научат един от друг и да изградят по-богати социални и емоционални връзки. Културното многообразие може да бъде не само предизвикателство, но и голяма възможност за взаимно богатство. Сега нека поговорим за конкретни примери за дейности, които могат да помогнат за интеграция на децата. Какви съвместни дейности в училище или извън него могат да помогнат на децата да се сприятелят и да изградят взаимоотношения. В нашето училище, например, организираме спортни дейности, които обединяват всички деца. Спортът е чудесен начин за изграждане на връзки, защото не изисква много разговори, а се фокусира върху общите цели. Например, футболът
и баскетболът са популярни сред всички деца и те бързо намират общ език чрез съвместната игра. Друг много успешен формат е арт-работилниците. Рисуването, живописа и занаятите предлагат пространство за самоизразяване и е много важно, че децата могат да работят в групи. Това ги насърчава да споделят идеи и да работят заедно по общи проекти. Като в същото време се запознават с различни културни изразни средства и стилове. Ние също организираме съвместни пикници и пътувания извън училище. Когато децата излязат от училищната среда, те могат да бъдат по-спокойни и открити за нови приятелства. Специално организираните излети позволяват на децата да се свържат извън класната стая и да се опознаят в неформална обстановка. Един от успешните ни примери е програмата за междукултурни обменни сесии, където децата и техните семейства могат да се срещнат, да разкажат истории за своите родни места, култури и традиции. Това е важен начин да се създаде взаимно уважение и разбирателство между различните групи деца. А как родителите, учителите и междукултурните асистенти могат да подкрепят децата да изграждат здрави взаимоотношения помежду си? Каква е тяхната роля в този процес? Учителите също играят много важна роля в създаването на интегрирана среда в училище. Те могат активно да насърчават групови дейности, в които всички деца участват, без значение от техния произход. Важно е също така учителите да демонстрират уважение към всички култури и да създават правила, които подкрепят доброто поведение и толерантността към различията. От страна на междукултурните асистенти, нашата роля е да помагаме на децата да разберат какво означават тези различия. Ние можем да бъдем фасилитатори на диалога между децата, като същевременно им помагаме да разберат, че всички сме различни и че тези различия трябва да се уважават. Родителите също имат ключова роля. Те трябва да насърчават децата си да бъдат отворени към нови приятелства и да разказват за своите нови връстници вкъщи. Родителите могат да подкрепят училищните инициативи, като участват в съвместни мероприятия и да показват на децата си как да бъдат толерантни и открити към различията. А какви предизвикателства можем да срещнем в този процес и как можем да ги преодолеем? Как можем да се справим с езикови бариери, стереотипите и страховете от различието? Един от големите проблеми е езиковата бариера, но това може да се преодолее с подходящи езикови програми и активна работа с превод. Важно е да не се оставят децата да се чувстват неразбрани или изолирани. Също така, можем да използваме визуални и интерактивни методи за обучение, които да помогнат за преодоляването на тези бариери. Друг проблем, който често срещаме, са стереотипите и предразсъдъците. Важно е да организираме дейности, които предизвикват тези стереотипи, като например да запознаваме децата с различни истории и култури, които ги обогатяват и им помагат да разширят своето разбиране. Надявам се, че нашите слушатели ще се вдъхновят от практическите съвети и примери, които споделих. Заедно можем да създадем училища и общности, в които всички деца могат да се чувстват уважавани и подкрепени. Не забравяйте да се абонирате за подкастът ни и да посетите нашия уебсайт за още полезни ресурси и кампании, свързани с интеграция на деца с миграционен опит. Благодаря ви, че бяхте с нас. До скоро!